какви се смей? Ако не пуснеш, това ще уволни. Пускам край, това е. Разрева ли се? Някой няма ли флекс тук? Има някаква по-тежка символика такова. Срещате се едно нека за това правиш. Това е пещерния чест. Защото се чудих. Аз да правя какво е изобщо. Накрая вие да Какво ще го справя, аз няма проблеми. Аз не казах, че чорапите е за много време. Ето. Да може да освободим. Предлагам след това да направим на гален. Маля бе, него не мога да... солото го направим, да, мога така да направим, да, абсолютно. Няма какво да чакам. Дай да го видим. Ела по-към мен. Добре, това може Добре, яко е така, да. Хайде, камера. Това беше много добро. Аз съм целият в кадър. Не знам как... Това е любимия point of view, между другото. Да, мисля, че хората са най-красиви. Така. Мисля, че с Гален... Много я клип снимаме! Откъде ти? Excuse me. Hello? Виждат, не знам. Мали се не цъпиш. И как го става? Как цъка извърши му на кожа. Така, има и хубаво тук как натискам бутоните. Усмивка. Ще взема хартията, ще почна да го чета, моето им остава само за тебе, кажи ми, смачквам го, има ли изобщо някакъв смисъл да ги пише тия рими, оттам нататък продължава вече тъжното. Добре. Добре, айде да го видим. И си каза, че мои предината вас, но като кръв драска отново се стига, да ме ми добре с теб. Липсваш ми, когато ме няма. Пак ми. Взехме някои много важни кадри с цялото музикално соло, с Гален и Алекс, първи откриващ кадър на Юлката, първи откриващ кадър на Криската и сега вече влизаме в техни действия, които ще заснемем, като може би сега най-интересното и предизвикателно, и това е кадър, в който Криската се татуира в кадър, което реално наистина ще се случи. Имаме един опит. Така че, ако не просто сменим крака, ще има два еднакви татуса на двата крака, значи има два опита. Yes. Да. Ако не просто е друг крак, тук има достатъчно момчета. По-близо да си посветя. Имаме достатъчно опити. Yes. Гледай метала вътре. Да. А колкото е метала, толкова ли толкова излиза?
Това е идеално. И виеш мега много, ще е повече. Да, не, това е идеално. Добре. Начало. Направим една репетиция на движението на камерата. 3, 2, 1, начало. Да, е плавно надолу. Абе, това нещо мята настрани обаче. Я дай да забърша, че нищо не виждам. Така ми метна. Попръскаме. Окей, добре, това го имаме. Страстта как е при теб, така ли е хубаво, както казват? Или на криво стъпи в последен миг и попаднал до гуша в кала и гадости. Мъчи ме да не знам къде си, мъчи ме да не знам. Дай ми знак ако се сетиш, просто дай ми знак. Изборих се да така пред очите да знак, ако си на изток трябва и да поставя по-тежко. Това да е факт, в един случай ще го преглътна някак прекража. В другия дишно скрапна греха, но как да преглътна.